На многото проблеми, то все пак Верея прояви характер. Този характер обаче няма никакво значение, защото в заключителните секунди първи Джон Омарбаев ще донесе победата на Локомотив Пловдив. Много хубаво беше центрирането на Мартин Камбуров. Изключително бурна радост за футболистите на Локомотив, за техните фенове и за целият щаб, за цялата скамейка, която скочи на крака и празнува. Александър Томаш, току-що казах, че ще е по-доволният от двамата. Вече не, но ще видим и на повторение още веднъж гола, разбира се, на Омарбаев. Адмирации, аплодисменти за Мартин Камбуров, който в случая не се разписа, но за пореден път показа колко е важен за Локомотив и как в най-напечените ситуации, в най-тежките моменти може да поеме отговорност и да поведе своя отбор към победата. В случая чрез асистенция, брилянтно, фантастично центриране като поконец на главата на Омарбаев. Един от иначе по-древничките футболисти на терена, но той успя с глава да вкара този така важен, така ценен гол за Локомотив, който означава, че смърфовете ще изпреварят Черно море и ще се изкачат на четвъртото място в класирането. Верея, въпреки цялото старание,